Шенген по вода, ама не точно? Или защо границата по река Дунав се счита за сухопътна от Европа? И може ли Румъния и България да създадат свой мини-Шенген? Търсим отговорите на тези въпроси наживо от Свищов, където е най-близката алтернатива на Дунав мост при Русе за преминаване между двете съседни държави. Мартин Георгиев ще ни разкаже сега повече. Здравей! Здравей с кмета на Свищов Генчо Генчев Смея за потенциала за развитието на мини Шенген и за въобще партньорството с Румъния. Свищов Зимниче, фери бота, най-близкия като алтернатива на Дунав мост при Русе. Тук беше станало страшно, когато август месец един тир се запречи на Дунав мост и целият трафик минал тук. След малко ще ви покажа трафика. Първо към Генчо Генчев. Сега Шенген, ама не точно. Всички се надяваха поне тук да се разтовари трафика и да стане. Има ли възможност, говорите ли си с отсрещния бряг, с кмета там, тук да се заформи под някакъв начин България и Румъния си партнират за мини Шенген, макар че тази идея остана някъде висяща в пространството? Здравейте на вас и на вашите зрители. Да, както казахте, Шенгена, ама не Шенген точно, защото виждате, че продължава по същия начин контрола на автомобилите, няма свободното придвижване на пътникопотока. Единственото изключение е това, че не се слагат печати вече на паспортите. Иначе пълният контрол на пътници, на автомобили си продължава. Отново нещо недоизмислено, нещо недовършено. Хубава идея, но не е довършена до края. Това мога да кажа с моя коментар. По отношение на това има големи възможности и потенциал за развитието въобще на река Дунав като движение между Свищов и Зимнич. Много пъти с кмета на Зимнич, господин Първо, сме разговаряли по какъв начин може това нещо да се развие и да се облегчи. Но и както при тях, така и при нас, всичко зависи от държавната политика и начина по който се устройва използването на река Дунав като място за придвижване. Виждате, че забуксуваха и идеите, и проектите за изграждането на Дунав мост 3-4 и пътните връзки, което по никакъв начин не помага нито на нашата страна, нито на румънската страна. Изключително тегава обстановка. Забавянето на всички тези стратегически транспортни коридори. И сега виждаме и само един ферибот, поне два можеше да вървят тук. Виждате колко много тирови в момента чакат на пристанището в Свищов. Един ферибот обслужва линията. Това изключително много забавя. Изключително големи са загубите. И най-вече, както виждам и от вашите репортажи, че това е голям проблем за транспорта и търговията и обмена на търговията. Почнаха от Дунав мост да идват тировете тук, защото там вече минимум денонощ им трябва да преминат. Ами идват, но мога да кажа, че ние не сме готови по отношение на инфраструктура, на съоръжение, с което да поеме този целият трафик. Потенциал има, така ли? Има потенциал. Река Дунав многократно го е показвал. Постоянно говориме за Дунавската стратегия, говориме за транспортната свързаност, а в крайна сметка не се случва абсолютно нищо. Дунав мост, пак казвам, че една от големите възможности, алтернативите за използването на река Дунав за няколко мостови съоръжения, които да облегчат лесния трафик. Поправете ме, ако греша. Дунав мост 3 трябваше да е край Свищов. Имаш такъв проект, нали така? Да, имаше такава идея при подписването на споразумението между господин Борисов и премиера тогава на румънската страна, но то отново някъде потъна в времето. След това се заговори за 4 моста, за 5 моста. В крайна сметка виждаме резултата. Той е на лице с силния трафик, с едно фериботно съоръжение. Няма път до тук. Няма път до тук, няма нормалната инфраструктура, за която да могат да пътуват. Това е изключително, пак казвам, влияе на икономическите отношения и на двете страни. Добре, хипотеза. Шенген идва и по суша. Река Дунав, която е вода, но всъщност се третира като суша, се отваря. То ще стане страшно тогава. Ами то се отваря, ама ние трябва да се намислим, че не сме готови. Да. И не сме готови с съоръженията. Ето виждате и на Дунав мост в момента, нали? Каква е ситуацията там с Шенген? Недовършена работа. Това мога да кажа с... Добре, какво предлагате вие? Не, че някой ще ви
чуе и ще ни чуе в момента, защото казахте, това е малко по-глобална стратегия между двете държави, България и Румъния за Дунав мост. Но най-простичкото решение, което всеки ден идвате и гледате край реката, какво се случва? Ами вижте какво предлагам. Имаме създаването на различни институции, различни министерства, се разкриват при различни правителства. Нека наистина да се създаде един ясен орган, който примерно да се занимава изцяло с транспортната свързаност и с проектите по тази транспортна свързаност. Не може Министерство на транспорта, Министерство на регионалното развитие, Агенция и пътна инфраструктура, 15 ведомства отговарят за транспортна свързаност. Тук трябва да има ясна политика, която да е насочена наистина с стратегическа цел, средства, нали, единствено само за транспортна свързаност между държавите. Мисля, че това ще е един работещ модел, по-ускорен, защото говорим за Дунав мост 3, 4, ами аз не го виждам близките 20 години това съоръжение да бъде изградено. Защото различни държави, когато има един орган, той пряко ще комуникира с другата държава, с Европейската комисия, с ясни цели, които могат да бъдат поставени на маст. А това е едно размотаване между институции от различни ведомства и процеса няма как да се случи. Разбрах. Простичко звучи. Благодаря ви, Генчо Генчев, кмет на Свищов, думите на един кмет, който си вижда визията и алтернативата на Дунав мост при Русе. Да не говорим за другия, който е привиден, а общо казваме, че фериботите комплекси по Дунав са 4, при Оряхово, при Никопол, тук при Свищов, при Силистра и два Дунав моста, които очевидно не стигат за тази транспортна свързаност. Благодаря ти, Мартин Георгиев от Свищов. Оставаме на тема Шенген, но с